обичам българския език, защото той е езикът на мама. Езикът, на който благодаря, обичам те и извинявай, звучат тъй мило. Обичам българския език, защото много български велики войни са говорили на него и за мен е чест да говоря на него. Обичам български език, защото той ми придава чувство на близост и топлота. Когато говоря, сякаш всяка дума съвпада на мястото си. Всяка дума има цвят и мелодия, който друг език не може да направи същите. Български език не е просто комуникация. Той е връзка с корените ми и с тези, които обичам. Когато пиша на български, сякаш душата ми пее. Всяка дума носи топлина, спомен и уют. Български език е като река. Понякога е тих и нежен, понякога е бурен и дълбок. С него изливам мислите си, рисувам чувствата си и създавам красиви светове. Обичам го, защото той е моя глас, моят дом и моето вдъхновение. Обичам да пиша и говоря на български език, защото това е моят роден език. Това е езикът, на който съм казала първите си думи, с който общувам и разказвам истории. Той ни свърза с велики български писатели, като Христо Ботев, Иван Вазов, Пенчо Славейков и много други.